Сега виждаме и отбора на Франция. Излиза на килима, бронзови медалистки от многобоя. Много приятен отбор, който така показва една приятна гимнастика и сложни композиции и дава заявка за Олимпийските игри до година в Париж. Те по право ще участват като страна домакин на надпреварата. Техните треньорки вече имат един завоюван олимпийски медал от Рио 2016 с испанският ансамбъл. В момента ръководят отборът на Франция. Старши треньор е Анна Баранова, доста известен специалист в художествената гимнастика. Дълги години, както ти каза, Мади работи с испанския отбор, а сега пренася опита си в Франция. Интересен елемент на финала, но за съжаление мисля, че беше изпълнен малко след музика. Но пък много добре е изпълнен. Елементите, които се изпълняват след края на музикалния съпровод, не биват зачетени и получават гимнастичките, изпълнили ги 50-ти наказания. Мога да кажа, че имат изключителен напредък. Когато ние се състезавахме отбори като Франция, Гърция, Полша, трудно стигаха до топ 8 и до финалите на отделните уреди. Бразилия също. Абсолютно. А в момента можем да наблюдаваме едни много интересни отбори, които успяват да се класират в финалите на отделните уреди. И то не просто да се класират, а да имат претенции, амбиции за медали. Французойките се класираха в финала на обръч с втора оценка. 33-250 получиха в квалификациите. Ще видим съдиите днес какво ще отредят, дали ще се намесят в борбата за медалите. До момента водача Италия с 34,850. Следвани от Израел с 34,700. Не смятам, че французойките ще получат оценка от ранга на 34, но ще видим дали ще успеят да се преборят за бронза. Втори за тях от тази на превара. Това беше последното изиграване от ансамбловата на превара в финалите. А пред последната, прощавайте, предстои да гледаме и отбора на Полша, също един доста интересен отбор. Те първа навлизаш в
финалите при ансамблите не сме свикнали да гледаме. Да. 33-400. Много добра оценка за, за Франция. Даже по-висока от квалификацията. Ами изиграха си го, нямаха груби грешки.